вицепремиер, уважаеми народни представители, ваши превъзходителства, уважаеми домакини, директори, кметове, за мен наистина е удоволствие да се включа в настоящата дискусия. Да, Министерството на икономиката активно работи и с Министерството на образованието, и с Министерството на труда и социалната политика, но винаги съм казвал, че ние като Министерство на икономиката сме Министерство на бизнеса, на бизнеса, който работи в България, затова винаги се опитваме да заставаме на негова страна. Вярно е, че в едни предишни мои качества съм бил и кмет, така че за мен кметовете и общинската власт наистина са един голям приоритет с един голям потенциал, който аз мятам, че все още не е напълно използван в България. И това, което тук и нашите приятели от Швейцария така даваме едни положителни примери за тях по отношение на децентрализацията, аз винаги съм казвал, че българските общини и българската децентрализация все още не е на достатъчно високо ниво, за да може българските кметови общини да вземат все по-активна роля, която те са длъжни да вземат в този процес. Когато говорих за Швейцария, се сещам, че винаги коментираме, че България преди повече от 50 години е наричана Швейцария на Балканите, и това не го казвам, защото тук има приятели от Швейцария, а защото ние винаги трябва да си поставяме високи цели, и аз смятам, че ние отново може да върнем позициите на България от тези нива, които са били преди Втората световна война, и България трябва отново да се нареди в челните държави на Европейския съюз и на света. Имаме тези възможности, не трябва да се подценяваме. Всички колеги, които имат възможност да пътуват и в балкански страни и са пътували по света, все повече си даваме сметка, че България догонва другите държави в някои отношения, дори ги изпреварваме. Когато говорим за проблемите в българския туризъм, въпреки че не е точно ресор на нашето министерство, всички ние сме виждали и по-добри примери от обслужването в нашите курорти, но за съжаление сме виждали по-лоши примери в държави, които смятаме така, по някаква презумпция, че те са по-развити и с по-добра икономика от нас. Трябва да си признаем като всички българи, че това не е така, и трябва да се гордеем, че имаме много добри постижения и в туризъм. Да, не казвам, че трябва да се радваме на тези си постижения, затова ние трябва да взимаме примери от най-добрите и да се стремим да ги догоним, а защо не и да ги изпреварим. Госпожа Дамянова коментира резултатите по отношение на статистиката за българската безработица. Да, всяка година тенденцията е към намаляване на безработицата в България. Ние от Министерството на икономиката винаги сме давали пример, че в България разполагаме с добре подготвени експерти, с добре подготвени кадри. Но тъй като ежедневно работим с бизнеса в България, си даваме все по-ясна сметка, че добрите специалисти, особено на средно ниво, стават все по-голям дефицит, не само в София, Пловдив и другите големи градове на България, а вече в и малки общини, общини, където кметовете са активни, общини, където бизнеса работи активно, внедрява нови технологии, нови иновации, и там се оказва, че има хора, но те не отговарят нито по образование, нито по ценз, нито по специалност на изискванията на бизнеса. Когато говорим за всичките добри намерения и инициативи, които прави Министерство на образованието, Българския парламент, всички инициативи на президента, трябва да си даваме ясна сметка, че без промяна на менталитета и на българските родители, и на младите хора в България, няма как това лесно да се случи. Затова аз наистина се радвам на инициативата на 24 часа и на българските медии, защото чрез вас ние трябва да променим народопсихологията не само в държавата, не само в общините, а във всяко едно българско семейство. Това трябва да стане част от менталитета и от усещането на всеки родител, това, което е било по времето на българското възрождение,
всеки родител, всяко дете е било въпрос на чест и на гордост то да се изучи, то да се изучи в престижно училище, в престижно заведение. Това трябва да бъде промяната към българското образование. И когато ние говорим за това ново поколение българи, наистина, ако искаме България да допълни икономически нашите партньори от Европейския съюз и най-развитите икономики в света, ръста на българската икономика, с който се гордеем през миналата година, не трябва да ни задоволява. Ние наистина трябва да гоним ръстът над 5%, над 6%, защо не и повече, защото колкото по-активно работим, толкова по-скоро България и българската икономика ще догони европейските стандарти. Нашите млади хора ще остават да работят тук. Други, които работят в други икономики, ще започнат да се завръщат отново в България и да работят. Може би трябва да отворя една скоба. Имаме някакви сектори, които вече има млади българи, които се завръщат от чужбина. Това е IT сектора и имаме такива добри примери. Млади хора, които са работили по Великобритания, Щатите, Канада, те се завръщат тук в България, защото получават не по-малки заплати, издръжката е също по-малка и те си работят и живеят вкъщи. Радвам се, че тази дискусия ще даде със сигурност и нови възможности и нови идеи, които ние, държавната администрация, парламента, колкото и да сме добре настроени, съм убеден, че бизнеса, българските кметове и българските учители, които са на пулса на този проблем, ще дадат така нови насоки в нашето развитие и надявам се промяната на отношението на младите към образованието да бъде част от една национална кампания. Да, когато говорим за бизнеса в България, големите фирми могат да си позволят да работят активно по преквалификация на своите специалисти. Но какво да кажем за малките и средните предприятия в България, които нямат този ресурс? Затова всички държавни институции и кметовете и общините трябва да бъдем на страната на малките и средните предприятия в България, защото те изпитват най-голямата и вибиоща нужда от млади и добре подготвени специалисти. В заключение искам да благодаря, разбира се, на организаторите на дискусията, да пожелая успех и да ви уверя, че Министерството на икономиката, министър Лукарски и целият екип, тук включително и господин Каролев, който е съветник на министър Лукарски, сме на ваше разположение и всички добри идеи и предложения, които ще помогнат за оптимизиране на образованието, за по-добрата работа между бизнес, общини и държава. Ние сме отворени за всякакви предложения и може да разчитате напълно на нас. Благодаря за вниманието и пожелавам успех на всички. Благодаря.